Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV. Аз съм Аля Мол, а това е Пилето Пилев. И днес на фокус ще е HyperX Soulcast, този път белия вариант. Така че ще бъде много интересно да го разгледаме. Първо, мисля да го анбоксна пред вас и да споделя моите първи впечатления. А после, подробно ще ви разкажа за неговата визия, характеристики, цената му каква е. Ще го сравна така с другите HyperX микрофони от гамата на компанията и най-накрая ще споделя моето мнение с вас на база всичко, което съм ви разказал. Нека да започваме. Надявам се ви е интересно. Така, готина опаковка, както виждате. Якото на HyperX микрофоните и въобще техните продукти е, че имат сравнително готини опаковки и лесни за отваряне и затваряне, общо взето. Стой и гледай. Така. Е, това е. Идва в пластмасова опаковка. Тук малко е. Звука сигурно ще е малко силен, ама извинявам се. Оп, готово. Така. И ето го. Както виждате, колко е голям. Той е колкото педията ми. Ага. Много яко. Добре, и тук отзад са сложили кабелчето, с което свързваме. Така, да го отворим. То е бяло, като микрофончето. Ето, как виждате. Ето. Има си бутонче отгоре. Мрежичката, малко сребърно, бяло. Маха се от това, доколкото знам, се изхлузва. Може да се мести. Така. И да се върти. Това е много яко. С Type-C е. Ето. Нали, нормално USB Type-A. И така доста масивна основа. Все пак трябва да ни държи микрофончето. Еми, много е красиво. Ето мъничко, една моя педия. Така, моята ръка не е много голяма, така че... Ето, даже колкото Пилето Пилев, ако някой иска да го сравни. Ето, Пилето Пилев е една мопедия или един HyperX Soulcast микрофон. Висок. Това е новата мерна единица в Gplay. При беше банани, сега е HyperX или Пилето Пилев. Така, еми, това е. Сега ще го разгледаме по-обстойно и ще видим за какво става дума. HyperX Soulcast, бялата версия, е изключително красив и семпъл микрофон на Vizia. Белият цвят преобладава, като сребристото на мрежата при горната част на микрофона придава лек акцент и довършва композицията на дизайна. Поставката е минималистична, проста на Vizia и изглежда супер удобна. Теглото на микрофона е 261 грама, на стойката 125 грама, а всичко заедно с кабела е 429,9 грама. HyperX Soulcast е мъничък и е много подходящ, ако нямате много място на гейминг сетъпа си или искате нещо минималистично в него. От към цветове има и черен вариант, но белия, който в момента разглеждам, може да се комбинира с друга бяла периферия или пък да изпъква сред черна такава. HyperX Soulcast моделът се отличава с това, че е plug and play. Какво означава това? Щом свържете микрофона към компютъра или лаптопа или устройството, веднага може да го използвате без да има нужда от допълнителни инсталации на софтуери, драйвери или допълнителни настройки. Слагате Type-C-то в него и после Type-A USB-то към вашето устройство и вече сте готови за действие. Изключително лесен за използване, може да го мютвате само с едно леко докосване отгоре. Стойката, освен че е с минималистичен дизайн, е гъвкава и може да се регулира. Лесна е за позициониране, може да се накланя на 90 градуса наляво и надясно, което е много удобно, ако нямате много място на бюрото и може да го сложите под монитора. Отдолу има универсална резба, която е съвместима с повечето стойки на микрофони. HyperX Soulcast е съвместим с множество устройства и програми. Независимо дали се свързвате към компютър, PlayStation 5, PlayStation 4 или Mac, ще получите добър звук. Микрофонът е сертифициран от Discord и TeamSpeak и работи на големи стриминг платформи като Streamlabs OBS, OBS Studio и XSplit. Формата на улавяне на звука е кардиоидна, което означава, че хваща звука в полукръг пред микрофона.
Сега ще ме чуете как звучи от него. 1, 2, 3. Проба, проба. HyperX Soulcast бял. Бел. Така, това е, това е нормално, като съм близо до него. Е този звук, дами и господа. Така, сега ще чуеме дали като е зад клавиатурата, как се чувам. И тук май се чува и цъкането на клавиатура, което не е много яко. А, сега тествам микрофона, как е пред клавиатурата и аз цъкам на нея. Дали се чува нещо, колко силно се чува. По-рано беше клавиатурата, а микрофона е зад него. Така, ако го сложим някакво много далече този микрофон, какво ли ще стане? Добре, в края на бюрото сме. Не знам дали се чувам. Всичко наред ли е? Ехо! Ами това ма е теста на микрофона. На, кажете какво мислите в коментарите. Дали ви харесва звука. Общо взето е същия като Soulcast черния, но бял. Белият вариант на HyperX Soulcast, заедно с гамата от микрофони на компанията, ще може да намерите в сайта на gplay.bg. Там изберете графа периферия, микрофони и филтър HyperX. Веднага ще се появи на цената от 149 лева. Ако ползвате промокод ALEMOL или този на колегите от екипа, ще можете да го намалите с 5%. Споделете в коментарите какъв микрофон ползвате, докато играете или стримвате. Каква е разликата между HyperX Soulcast и другите микрофони на компанията? Основната в визията специално е, че той е значително по-малък на размер от тях. В зависимост от ситуацията, това може да бъде предимство или недостатък. Както споменах в първата точка, ако се кефите на минималистичен дизайн или пък нямате толкова място на бюрото, то Soulcast е перфектен за вас. Другата разлика от към визия е, че малкият ни приятел не свети в сравнение с неговите по-големи братя. Нещо, което трябва да имате предвид при разглеждането на микрофоните от гамата на HyperX е, че HyperX Quadcast и Quadcast S могат да си променят режима на лавяне на звука, докато Soulcast не може. Разбира се, цената също е различна, като продуктът, който разглеждаме днес, дали бял или черен, е най-достъпен от всички в гамата микрофони на HyperX. Лично аз мисля, че това е перфектният микрофон за мен. В моя гейминг сетъп няма особено място и съвършено ще се впиша в него, дори като лек акцент, тъй като той е бял, а всичко вкъщи е черно. Лесен е за използване, plug and play нещата са ми любими, така че определено бих го оползотворила. Звука от него ми се струва добър, но това всеки си преценява сам за себе си. Цената не ми изглежда невъзможна и подходяща за продукт на HyperX, особено като сложа промокод към нея. Е, уважаеми зрители, надявам се да ви е харесало това ревю на белия микрофон. Общо взето същия като черния, но така доста приятен на визия, нали? Все пак бялото може да ви бъде като акцент или може да бъде част от цялостен бял хардуер или периферия или и двете. Така че определено, нали, има си своята публика. Надявам се да ви е харесало това видео. Ще се видиме отново, скоро. Вие харесайте това видео. Може да напишете коментарче с мнение за него или какво друго искате да разгледам. Или Пилето Пилев да разгледа. И ще се видим следващия път. Ударете камбанката и приятно лято в шузета!